Здравейте, приятели! Отново съм аз, Емили, и както вече може би знаете от заглавието на видеото, то ще бъде за храна. Какво по-хубаво, поне лично за мене. Аз обожавам храната, обичам я, не мога да живея без нея, затова и не ми се получава почти никога в ограничаването и спазването на диети. Тъй като моята прекрасна половинка много често пътува до различни краища на света, също толкова често обича да ми носи различни вкусотийки и сладки изкушения, и аз нямам абсолютно нищо против. Направо мисля да започваме, защото аз лично нямам търпение, не знам за вас, но да действаме. Взимам. Мисля, че това е солено. Сигурна съм даже, че е солено. Да видим. Обратно е. Това са shrimp flakes. Супер! Това, което може би не знаете, е, че аз обичам много шримпс. Всъщност кариди. И се надявам, мисля, че това би ми харесало. Не знам дали се видя хубаво, дали се фокусира. Ето го. Почваме. Готово. Няма да ви лъжа, активно си мирише на риба. Което пък от друга страна би трябвало да е нещо хубаво, защото щом има такъв аромат, може би вкусът е толкова наситен, съответно това трябва да е нещо вкусно, защото мисля, че това търсиме в един снакс или в едни флейкс. И ти ли искаш? Добре, хубаво. Хора, мисля, че ще разнообразим това видео, като включиме един партньор, който ще ми помогне да преценим дали са вкусни или не са вкусни тези изкушения. Тръм-тъм-тъм! Запознайте се, това е Бъди. Видяхте го и в първото видео, но тогава не можах да ви го представя. Всъщност не се сетих, може би, да ви представя как се казва. Това е Бъди, най-доброто куче на целия свят. Да видим Бъди какво мисли за тези shrimp flakes. Окей. Заповядай, не си в... Също така, може би, трябва да уточня, че това е едно от най-внимателно и нежно захапващите храна куче. Ядей го! Значи, и аз ще пробвам. Време! Започва да ми харесва. Оле! Спирам. Да, съм честно, не се усеща толкова вкуса на скарида, колкото очаквах да се усеща. Или всъщност не знам и аз колко очаквах, но сигурно е по-малко. Но мисля, че това е хубаво, защото не е толкова натрапчив и неприятен. По-скоро е по-лек, което пък предразполага и някакси така отваря хапка, как се казва. Да си хапнеш още и още и още и направо да го излапкаш целия. Продължаваме нататък. На здраве. Така, грабвам следващо. Окей, каква е изненада? Това е отново с кариди. Разликата е само формата и също така надписа, както може да видите, пише Brown Crackers и все пак, фокусирай, благодаря, Brown Shrimp, версия с карида. Вече любителен ли си? Помири си. Дори той избяга. Значи мога да ви кажа, че ако това, което хапнах преди малко, си мислех, че мирише на риба, това е нещо нещо тройно по-силно ароматно. Направо ще спасти обясненията и ще го пробвам. Или първо на него. Айде първо на него.
Няма да ви лъжа, това може би е по-вкусно, поне спрямо неговата захапка. Аз седя, че е по-вкусно, защото на другото му се чудеше, маеше, не беше много сигурен, а това си го похапва. Съжалявам, че не го виждате в кадър, но той не обича много да стои, обича да лежи, каква изненада, но няма да го тормозя, затова нека си почива, нека си хапва, на нас не ни пречи, време аз да си хапна. Чакай, чакай! Окей, сега да ти го подам. Това е не. Много е странно, защото наистина мирише, ако можете да го подушите, щяхте да ме разберете какво искам да ви кажа. Наистина мирише много по-силно, много по-наситено и някакси те лъже, че вкусът също ще е доста по-силен и наситен, но всъщност изобщо не беше така, нямаше почти никакъв вкус. Единственото, което повече ми хареса е, че беше много по-хрупкаво и криспи. Нататък! Ето тук пише cheese sticks. Ако трябва да съм честна, аз не ям сирене и млечни продукти. Няма да мога, може би, да съм много компетентна, но все пак ще си хапна поне едно или две, за да го пробвам. Да. Пати. Дайки се. Окей, продължаваме нататък. Това мирише приятно. Може би ще ме помислите за луда, защото все пак е снакс. Кой снакс мирише приятно? Обикновено хората казват, че мирише на чорапи или на луканка. Но този не мирише толкова силно. Да видим. Окей, явно аз ще бъда следваща. Така се прави, виждаш ли? Не. Съжалявам. Беше доста неприятно на вкус. Няма нищо общо с сирене, кашкавал или каквото и да е било. Затова просто няма какво да го коментираме. Продължаваме нататък, като ще продължим с едни пуканки. Аз много обичам пуканки, но когато ходя на кино е интересно, че никога не си взимам пуканки, винаги си взимам чипс. Отварям ги. Преминаваме към сладката страна на нещата. Съжалявам, бъди, това обаче няма как да го тестваш ти, защото е сладко, а тази фигура не се поддържа така лесно. Ами... Мисля, че трябва да внимавам с този тип видеа, защото определено... Така, мнението ми за това е много са вкусни. Не са прекалено сладки, не са прекалено гумени. Не знаете как по някой път от пакет или от подобен тип опаковка, самите пуканки някакси са доста сякаш стари, гумени, не хрупкат в устата. Напротив, тези са супер криспи и супер хрупкави и определено ще бъдат изконсумирани до край още днес. Нататък! Тук съм, съжалявам за прекъсването, просто трябваше да поразчистя, защото направих малко кочинка и бъди както не ви показа, все пак обича да си похапва и да. Така, продължаваме нататък, като останаха само две неща. Тарам-там-там! Вече започва все повече да ми харесва това видео, защото виждам нещо шоколадово тук. Както може би забелязахте, кутията е отворена, но аз не съм го пробвала. Моята сладка прекрасна половинка си е хапвал и нищо от това не ни пречи на нас, защото вътре са останали доста. Те са в отделни пакетчета. Ето е опаковката. Аз май не прочетох как се казва. Виждам, че пише Oreo Pie. Така. Единственото, което пише на английски, както и на другите опаковки, е само вкусът на продукта. И тук пише, че е свеж матча вкус. Не съм сигурна дали на български се произнася матча.
Знаете ли на какво ми напомня това? На холидейка. Тук съм, добре съм, жива съм. Както и да е, продължаваме нататък. Добре. Наистина изглежда точно както е на кутията. Ето вижте. Просто аз малко си отхапах смотано. Съжалявам, трябва да се преглътна. Искам да го изявам цялото, но, както ви казах, не ям млечни продукти и е важно не толкова за мен, колкото за моето малко прекрасно същество. И за това не мога да си позволя да го изям. И все пак мнението ми е, че наистина е много ями, много вкусно, много ми хареса и определено ще си запазя за периода, в който мога да си похапвам. Така, дойде време за последното сладко изкушение, което, ако трябва да съм честна, умишлено реших да запазя за накрая, заради симпатичния му вид. Много готина панда, много ми хареса, много е сладка и със сигурност ще бъде запазена за моето малко човече, което много ще се радва или ще му види сметката. Важен е жеста. С какво е? Шоколад и бисквитки. Леле, шоколад и бисквитки е нещо, което аз обожавам. Така че интересно е, че моята половинка прекрасна каза, че ги избирам на случайен принцип. И ако наистина е така, то е оцели от десятката. Лъжичка. Вижте колко мъничка лъжичка. Ето така изглежда отвътре, както можете да видите, или както може би ще ви замеря с тези сладки. Ето така се вижда по-добре. Външната част е различна. Днес не ми върви с отварянето. Оп, тръгна. Готово. Готово. Ето го. Бъди сънува. Окей. Нека го оставим да се сънува, не ни пречи. Шоколад, бял шоколад, предполагам е това, и бисквитка. За това директно си хапвам. Така, батерията ми падна, но коригирахме и това. Крайното ми мнение за това малко мини сладко десертче е, че всъщност и ние в България си имахме такива. Няма да го фокусира, както и да е. И ние в България си имахме такива едно време. Честно казано, мисля, че може и още да ги има. Аз не се спомням точно как се казваха, но точно така бяха с едни мънички лъжички и загребваше от загревахме от бял и кафяв шоколад. Това беше всичко от мен за днес, приятели. На мен беше изключително забавно да заснема това видео. Надявам се и вие да сте се забавлявали искрено. Ако това е така, дайте по 1-2 палеца нагоре и много ще се радвам да ви видя тук и за следващото ми видео, което също ще се постарая да бъде готино, различно и иновативно, може би по-сериозно. Ако ви имате някакво предложение или мнение по темата, може да оставите долу в коментарите. Аз много ще се радвам да ги прочета. Благодаря ви, че бяхте с мен. Обичайте се и бъдете много обичани. Муа!